Добър вечер! Тази нощ дъжд ще вали главно в Западна и Северна България. На места валежите ще са придружени и от гръмотевици. Ще духа слаб до умерен западен вятър. Минималните температури ще са между 8 и 13 градуса. Утре през деня ще е по-често облачно, само над източните райони ще е с повече слънце. Валежите ще продължат главно в западната половина от страната. Максималните температури ще са между 16 и 21 градуса. Над планините ще бъде предимно облачно с валежи от дъжд. В Родопите те ще са придружени и от гръмотевици. Ще духа умерен до силен югоизточен вятър. Максималната температура на височина 2000 метра ще е около 8 градуса. Облачността над Балканите утре ще е променлива. В следобедните часове, главно в Румъния, в Македония и в Гърция, ще се развива купасти и купасто дъждовна облачност и ще има краткотрайни валежи от дъжд. Над Западна Европа и Пиренейския полуостров времето ще бъде облачно, дъждовно и ветровито, а температурите чувствително ще се понижат, като на места в Северна Испания ще превали и сняг. Валежи от сняг ще има и в повечето райони на Скандинавския полуостров, предимно слънчево ще е в Централна Европа. При вечер над Бенелюкс и Западна Германия ще се заоблачи и ще превали дъжд. У нас през следващите дни температурите слабо ще се повишат. Над западната половина от страната ще има и слънчеви часове, но и купаста и купасто дъждовна облачност. На места ще превали и прегърми. Над източните райони ще е слънчево. Такава е прогнозата за времето. Желая ви приятна вечер!